Здравейте, вие сте с Гласът на Капитал. Аз съм Мария Дойкова и съм журналист в редакцията на Вестник Капитал в град Пловдив. Днешния видео подкаст ще го водя аз, защото той е посветен на образованието. Една тема, която има много въпроси и не толкова много отговори. Мой гост и събеседник по темата в студиото днес ще бъде Жени Сендова, която е асоцииран член към Института по математика и информатика при Българската академия на науките, лектор в Академия за човека, преподавател и автор на учебно съдържание. Жени се вълнува от проблемите на образованието професионално повече от 50 години, а нейните ученици са на възраст от 6 до 76. В тази връзка, първият ми въпрос към нея бих искала да бъде: Жени, ние проведохме вече един разговор с тебе, който беше по темата за сендовската система, за която нашите слушатели и зрители могат да прочитат повече в текста към този видеоподкаст. Но сега искам да разширим малко темата и да излезем извън обсега на това. Според тебе, какви типове учители можем да различим в съвременната българска образователна система? Имала съм щастието да работя с много учители, от които съм се вдъхновявала и съм мечтаяла да бъда като тях. И предполагам, че всеки човек в живота си има поне един такъв учител. И съм се надявала, че един ден всеки ученик може да върви след учител и да каже на приятели си: а това пред нас е моя учител. И да разкаже защо го помни и защо го обича. Това са хората, които обичат да учат заедно с учениците си. Не се страхуват от техните въпроси. Обратно, като получат въпрос, те се вдъхновяват от въпроса, защото понякога този въпрос може да доведе до откритие даже. А когато показваме на децата как ни се учим, как ни търсим отговора на въпроса, чийто отговор не знаем, от това по-хубаво преподаване няма. Има такива учители в България, те не са малко. Това, да ги поострим. Това е единият тип учители. Другия? Другият тип учители са хора, които смятат, че учителството е много хубава професия, защото имат цяло лято ваканция, достатъчно е един учебник да си вземат, който е одобрен от министерството, да учат един урок напред от децата, дори без да са виждали звукова платка, да се научат съответната част от урока по информационни технологии и да го продиктуват на децата. Чувала съм, че деца в част по информационни технологии пишат под диктовката на учителя и казват, че по-български не пишат толкова много, колкото по информационни технологии. Така че тези хора просто не би ги нарекла учители. Това са хора, които изпълняват длъжността на учители. А какви типове ученици можем да различим според тебе? И дай, започни от тук, пък аз ще ти задам още един въпрос след това, който ще е допълващ. Винаги цитирам една фраза, която ме е направила страхотно силно впечатление, мисля, че е на Дюи, който казал, че децата влизат в училище като питанки, а ние ги превръщаме в точки. Аз допълвам това с като отидат в университета, стават неудивителни, защото се чудят за какво ли ще имаме всичко това, което им преподаваме. Така че, за жалост, има един негласен договор между учителите и децата, бих казала между обществото на възрастните и децата, и той не е само в България. Във Франция една видна деятелка на образованието, математичка, Мишел Артик, прави експеримент, при който дава задача на 1000 деца от Франция, която гласи ни повече, ни по-малко, че един кораб е дълъг толкова метра, има котвата му тежи толкова килограма, комините са толкова на брой, илюминаторите са толкова на брой, на колко години е бабата на капитана. И за нейно очудване няма дете, което да не е дало отговор на въпроса. И тя казва, заглавието и ние деца идиотчета ли отглеждаме във Франция? Очевидно не. Защо децата са дали отговор? Защото те не са се сблъсквали с ситуация, в която възрастните им дават задача, която няма решение. И това решение се получава,
като извършим някакви операции, събиране, изваждане, умножение, деление, с сходните данни. И те правят всички възможни сметки с тези числа, които са в условието. И това, което им най-много им прилича на възможна възраст на една баба, го дават като отговор. И тя тогава казва, има негласен договор между децата и възрастните, че каквото правим ние е смислено. Те въобще не се питат за това. В контраст, понеже споменахте Сендовската система, първата година, това беше 80-та година, когато излезе първо отделение, от първо до четвърто ги наричахме отделение, и изпита, който се проведе в 119-то училище, беше в стил Рада Госпожена. Родителите задават въпроси, а децата отговарят. И една майка зададе много елементарен за тогавашното време въпрос, коя е първата жена космонавт. И за наша изненада на учителката, които бяхме гостите, никой дете не вдига ръка. Минаха 2-3 минути на доста неловко мълчание и накрая едно момиченце вдига ръка. И учителката, кажи моето дете, кажи. И то казва, баба Яга. Оказва се, че децата просто са били обидени от лесния въпрос и са търсили нещо по-оригинално. И пак на същия изпит ги питаха, ако балоните, които има едно детенце, са червени и сини, червените са повече от сините, колко са червените, колко са сините. Разбира се, първият отговор беше 3-2, друго дете каза 4-1, трето каза 5-0, и едно дете каза, ако не бяхте казали, че са само червени и сини, аз щях да питам, а откъде сме сигурни, че няма други цветове. Тоест, те бяха мотивирани не да казват какво е искал автора, не да отгаднат какво е имал предвид автора на задачата или по-нататък автора на теста, а бяха предизвикани да проявят себе си като мислители, като хора, които търсят оригинален отговор, които търсят наши грешки в учебниците. Затова им пишехме по-високи бележки. Случи се в 7-ми клас да открият грешка в учебник, в който и аз бях с автор, но не бях забелязала тази грешка. И работейки с български софтуер, който е прабабата на сегашната GeoGebra, т.е. децата правят геометрични конструкции и виждат резултата от действията си във вид на програма, откриха, че теоремата, в която твърдим, че трите височини в един триъгълник се пресичат в една точка, което беше вярно в учебника, защото триъгълника беше остроъгълен на картинката. Като поразмърдаха малко триъгълника и той стана тъпоъгълен, изведнъж се видя, че трите отсечки не се пресичат в една точка. И те казаха, грешка в учебника. Много доволни. И ние казахме, браво деца, хайде сега уточнете как трябва да гласи теоремата, така че да е вярна. И тогава те казаха, правите съдържащи височините се пресичат в една точка. Тогава ние поправихме учебника на другата година и под линия пишеше, че благодарение на децата е поправена въпросната. Добре, от твоя поглед като преподавател, как можеш да ги разделиш учениците на какви типове? Правилно ли е да казваме, че са примерно мързеливи и работливи или глупави и умни? Или... При какъв случай? За щастие, някак си мисля, че всяко дете е вселена и всеки се убеждава в това, като пообщува по-близко с едно дете. Жалко е, че някак си живота ни става толкова динамичен, че все по-често се наблюдава това, как родителите не намираме достатъчно време да си приказваме с децата. Не да ги питаме дали са закусили, не да ги питаме написали си домашното, а наистина какво беше това, което научи, какво ти направи впечатление, кой учител те зарадва с нещо. Даже ми се е случвало дядо на едно от децата, с които работехме, да ми казва, как така ги учите на децата, те ми задават въпроси, на които аз не мога да отговоря. А това беше писател. И той се ядосва, че детето му задава въпрос, на който не може да отговори. И аз тогава го питах, господин, вие защо не се радвате на това? Вие имате въпрос, над който може да мислите заедно с детето и да му покажете вие как да се задавате, вие как търсите отговор. Не е ли това много по-интересно? Така че в някакъв смисъл не са децата виновни, да, ако ги категоризираме като умни,
някой път децата, които са най-знаещите, не вдигат ръка. Защото или въпросът за тях е елементарен, или защото не обичат да се самоизтъкват, а други вдигат дори без да са помислили още, за да бъдат много активни. Цялата работа е, аз би ги разделила на мотивирани и немотивирани. Защото ми се е случвало... Заинтригувани и незаинтригувани. Ами, то не е едностранен процес. Мен ми се струва, ми се случва за занятие, в което съм се готвила с айде да не кажа месеци, но повече от един ден, и то с моя 80 годишен житейски опит, тази година ставам на 80 години, да получа реакция на дете от първо отделение, което каза, това е много скучно, тривиално. Викам, моля, как така е? Как е скучно? Защо е скучно? Ми това съм го гледала вече по телевизията. Тоест, ако децата сме ги направили консуматори на информация, зрители, те гледат клипчета, гледат телевизия, филмчета. През цялото време гледат нещо. Те не ги поставяме в ситуации, в които творят, в които задават въпроси, в които запаваме любопитството им. Обратно, дори в училище, на какво ги изпитваме? На факти. На факти. На запомнена информация. Да. А и до ден днешен, като срещам бивши ученици, които вече са зрели хора, ги питам, добре, ти какво помниш от училище? Това ще я да те попитам. Какво помниш от училище? Какво кажи ми едно нещо. Помня децата от училище? И какво се оказва? Днеска говорих с една прекрасна дама, която е завършила 119-то училище. Една година само, последната година е хванала от така наречената сендовска система. Тя каза, аз помня, сега е библиотекарка в Института по български език. Тя каза, аз помня как включиха една моя картина на кон в списанието, което издаваше нашето училище. И всеки каза там, тя намери мястото си. Имаше писатели, имаше журналисти, имаше репортьори, имаше художници, имаше редактори, имаше поети. Но всеки някак си, други бяха направили анкета за учителите си. Тоест, децата бяха творци по най-прекрасен начин и всеки беше намерил мястото си да изрази себе си, включително с помощта на компютъра. Компютъра е средство за обогатяване на средствата за себе изразяване. А извън сендовската система, според тебе, какво помнят от училище? Ами, пак това помнят. Помнят неща, които те или са сътворили лично, тоест, това или в екип. Всяко детенце, да. Тоест, там, където са били в среда, където учителя не им казва, приложете еди кой си алгоритъм, за да решите еди колко си задачи със същия този алгоритъм. С вас говорихме, че думата problem solving всъщност най-хубавата дефиниция, буквалния превод е решаване на проблеми, е какво правя, когато не знам какво да правя. Да. Когато не си спомням алгоритъм или рецепта, за да го направя. Какви пътища изпробвам? Дали е на житейския си опит или в момента измисля нещо или модифицирам нещо известно. Това е интересното. А не всеки може да научи, айде, добре, как ги готвим за състезателна математика. Готвим ги като ги учим на специфични трикове, на повече знания, които да прилагат на конкретни типови задачи. Един от най-известните математици в момента, Веселин Димитров, който в рамките на една изследователска програма, която провежда вече 40 години в MIT, той направи, и не само той, всички български участници са стигали до нови резултати. Те решават отворени проблеми. Но той специално направи проект, който веднага стана предмет на публикация в професионално списание. Той никога не е имал златен медал от Олимпиада, защото казваше, не всички задачи ми са интересни. Аз решавам само тези, които не са интересни. Тоест, децата запомнят това, което им е интересно. Което им е било интересно и това, което ги е запленило по някакъв начин. Това е така. Обаче, как стигаме до това, кое е интересно на децата? Цялата работа е, ние като учители сме ограничени да придадем нещо в определен час. Това е страшно ограничителна рамка. Тя стяга всеки учител, който е творец и който приспособява нещата, които трябва да придаде, ги ориентира към конкретните интереси на децата. Как го правим това? Трябва ние самите да покажем, че се вълнуваме от нещо. Аз знам ученици от спортните училища,
тренира борба. 7 часа тренировка. Връща се вкъщи и родителите го питат какво правихте по математика. Нима детето ще помни конкретен факт математически. То помнише едно преживяване на учителя. Учителя беше споделил за децата как е открил нова теорема. И детето казва, първото, което е казало, а пък днеска нашия учител створи нова теорема, доказва нова теорема. И даже почнал да я възпроизвежда теоремата. Това от родителите го знам. Да. Е, когато аз като човек по информатика, трябва да придам понятието цикъл. Ми това е нещо, което се повтаря. В повечето учебници ще видите как се събира числата от 1 до 100, защото най-лесно се обяснявало цикъл по този начин. Никакво като е най-лесно, когато Гаус на 10 години е разбрал, че с формула може да разбере как се събират. Значи, аз като учител, ако съм музикант, ако обичам музиката, освен информатиката, ще покажа една мелодика, в която има повторение. Ако съм физик, ще направя някакво явление, например махало. Ако съм график, ще намеря някакъв мотив от гръцкото изкуство. Елемент, който се повтаря. И така, ако съм аниматор, ще направя четвърте малки лебедчета в последователните им фази. Тоест, едно и също понятие, което съм задължена като учебно съдържание да предам, ще го вплита в различен контекст, според даже в рамките на един и същи клас, на различни групи деца ще дам различна задача с това понятие. Сега, може да е малко по-сложно в математиката, но в математиката, и не само в математиката, говорим за симетрия. Същата работа. Ако съм музикант, ще кажа какви трансформации на мелодията дават нови вариации на темата. Ако съм хореограф... Ще направиш процеса такъв, че да бъде по-интересен. Тоест, самото дете трябва да чувства, че на учителя му е интересно. На самия учител, ако не знае конкретен въпрос, учителя трябва да покаже как се справя с ситуация, в която не знае, когато има въпрос, на който може да знае отговора, дали трябва да го каже веднага или ще остави детето да помисли. Ако детето само не може да се справи в група, да пита трима още преди учителя. Ако и това не помогне, да помогне с някакво леко опътване. Той самия може да не знае отговора, но да знае, че колегата в съседната стая го знае. И в крайна сметка може да стигне и до нас. Както е бил случая с този пример, много го обичам, чух го преди повече от 10 години, но ми е любим, защото учителка на деца от четвърто отделение има смелостта да ми каже, не знам защо разликата между тези две снимки, които ми показвате, е толкова голяма, след като сте ги направили в разлика от няколко секунди. Снимките са на звездното небе. Но знам кого да питам. И праща снимките на НАСА и получава отговор. Как се казват вашите момиченца? Те са регистрирали раждането на супернова. И въпросната супернова носи името на тези две деца. Добре, в по-голям контекст искам да те попитам, според тебе функционира ли системата образователната правилно? Сега, в този момент. В този момент чуваме колко е ужасна образователната система. Не само и чуваме, те резултатите го показват общо взето от всякакви изследвания. И питаме какви резултати от какви изследвания. Ясно е това. Значи, безспорно, че последното, което разтърси обществото, макар че в някакъв смисъл беше и очаквано, е резултата на PISA. Сега, много колеги казват, абе, PISA мери съвсем други неща, не каквото ни искаме от математиците. Ние искаме нашите математици да разбират доказателството на теореми, сами да могат да правят доказателства. Ни стимулираме логическото мислене. Искам да кажа следното нещо. PISA ни доказва определено по някакъв начин и до някаква степен как функционира системата и че тя не е достатъчно добра. Но аз искам по-скоро ти да ми кажеш според теб дали функционира правилно и къде точно е проблема. Значи, точно това исках да продължа, че това, което PISA регистрира и наистина е нещо, което ни кара да си замислим какво да направим и как да го направим, е тази функционална неграмотност, която е регистрирана от изключително голям процент от българските деца на възраст, която е около 15 години. Това е стряскащо. Но аз не мисля, че това се вижда само между децата.
имате хора от парламента, които предлагаха преди години, когато професор Сендов беше шеф на парламента, си спомням, че някой приложи закон, в който всеки трябвало да получава повече от средната заплата. Как това математически е невъзможно? Какво отговори професор Сендов? Искам да кажа колко елегантно показва невежеството на въпросния вносител. Той му каза: драги господине, това е възможно само ако неравенството не е строго. Ако допускате и равенство, ако всички получават еднакво, тогава да, средното ще е по-голямо или равно на останалите. Шегата ми е в това, че след като много отговорни хора говорят неграмотно по телевизията. Mm-hmm. И когато говорят, говорим за функционална грамотност, и когато говорят за билиони и трилиони, превеждайки буквално от английски, без да ми казват колко нули има числото, защото билион на английски е милиард на български. Оттам нататък по порядък са разликите. Но хората въобще не си дават сметка, yeah, за каква неграмотност става дума. И нещо, което е дефект и на сегашната система, не само в България, е, че ние учим децата да смятат точно, даже възхваляваме деца, които смятат бързо, като че ли това е голямо математическо качество. Не е. А не се грижим за това децата да оценяват по порядък един резултат. Това е много по-ценно и би трябвало да влезе в оценяването. И стигаме до големия проблем. Оценяването е големия проблем. Да, разбира се, в момента има идеи, и те са хубави идеи, да урекотим учебното съдържание от към фактология, да разпределим учебното съдържание на по-големи теми. Тоест, ти мислиш, че най-големия проблем, който пречи системата да функционира правилно или да функционира добре, така че да дава добри резултати, е това? Това, защото ние не почваме от нулата. В последните 20-на години, в рамките на поне 20 образователни проекта европейски, в които я съм участвала като представител на Института по математика и информатика или като преподавател в хоноруван в факултета по математика и информатика, съм работила с много учители и сме разработвали с колегията много ресурси, в които основни ключови фрази са изследователския подход и компетентностния подход. Така. Е, този изследователски подход, за него имаме и ресурси, и хора подготвени, но той не може да навлезе широко в образованието. Имаме състезание математика с компютър, което се организира от Института по математика и информатика. Не само да участва човек в него, а той е за деца от 3-то отделение до 12-ти клас. Имате вече дигитална грамотност, която се отчита от PISA, че не е достатъчна. Значи, не сме направили оценяване, в което нещата, които сме установили, че са хубави, в смисъл мотивиращи децата да изразяват себе си, да творят, да задават въпроси, да те да формулират задачи, те да формулират хипотези. Учители, които да показват на децата как се учи, да работят с децата в екип на изследователи, този стил то не е и лесно, но не може, но не е достатъчно разпространен и стимулиран в по-голям мащаб. Имаме малки изследователски общности. Това беше резултат от проекта Образование с наука между Академията и Министерството. Тоест, все още има локални много добри практики, но как това да стане по-масово, така че да преодолеем тая ужасна ножица между децата, които са в неравностойно положение и децата, които са отекчени от многото неща, които имат, и не могат да се зарадват. Те са си загубили любопитството. Те играят на игри и не виждат колко по-интересно е те да правят игри. Да, така е. Това ли и говоря за най-елитните училища. Това ли беше ключовия момент, който помогна сендовската система да бъде, айде да не е наречем успешна, но да бъде добра и да води до добри резултати? Тези двата подхода, които ти определяш, аз мисля, че най-отличителното качество, което си струваше да бъде продължено като дух, и смятам, че хората, които са минали не само там, а и косвено да са се докоснали до този дух, беше огромната вяра и в децата, и в учителите, като творци. Учебниците, окей, хубави бяха, да речем,
защото никой учебник не е вечен. Ама те няма е да са. Важно, според мен, учебниците. Значи там имате хора, които, като почнем от Валери Петров и учени като Доби Лазаров и Пенков и Сендов в математиката, филолози като Мирослав Янакиев. Добре, и да кажем, че екипа, което е творил, екипа е бил изключителни специалисти. Да. Но самите те казваха, не робувайте на конкретното учебно съдържание, на конкретния урок. Вие като учители създайте ситуация, в която по естествен начин да се вплитат умения от четене, писане и смятане. И съм присъствала на урок във второ училище, което това беше прекрасно демонстрирано от учителка, която в някои класове съм виждала 10 минути четат, 10 смятат, 10... какво беше? Чета, пиша, смятам. Да, трите неща по 10 минути. Това не е идеята. Тя създаде ситуация, в която децата бяха предизвикани да помогнат на маймунките, които са разболели и трябва да пишат писмо на доктор Огболи, трябваше да го кодират, после за да ни го прочете злия бармалей, да го декодират. И т.е. по съвсем естествен и мотивиращ начин те пишеха и смятаха и кодираха и декодираха. Така че учителя беше твореца тук и той всеки път създаваше ситуация, в която интеграцията да става по естествен начин. Сега е трудно и невъзможно учителя да бъде творец? Трудно или невъзможно? Ами, или... Първо учителите, с които работя, защото в нашия институт години наред правим учителски курсови от начално училище до гимназията, да, подготвяш, за да ги подготвяме в изследователски стил. Т.е. самите те да влизат в ролята на изследователи от ученическата скамейка. И много пъти хората излизат абсолютно вдъхновени и казват, да, жени, си, това е много хубаво. Аз се чувствам вдъхновена или вдъхновена, но сега ще дойде някакъв инспектор от министерството и ще каже, ти в този час трябва това да правиш. Или пък още по-лошо, че трябва да уча децата за външното оценяване, а там такива неща няма да има. И тогава си казвам, не всеки така разсъждава. Много хора намират форми вън от часовете, в които да работят по проекти. Или в самите часове, специално в математиката, имате за първи път, откакто компютрите влязаха в училище, имате ситуация, в която децата могат да ползват компютъра като математическа лаборатория. Казваш, има много хора. Достатъчно ли са тези хора? Достатъчно ли са тези учители, за да могат да обърнат фокуса? Ако ги използваме като, както се казваше в един от хубавите проекти, multipliers, т.е. размножители, разпространители на идеите. И всъщност това става чрез тези малки изследователски общности. Тоест, потваме го това, имаме форми, в които работим и с учители, и с ученици. Ученически институт по математика и информатика. Децата работят по отворени проблеми, по изследователски проекти. Това се разшири в рамките на всички институти на БАН. Учи БАН, децата правят прекрасни проекти, изследователски, които помогнаха включително научени от института по български да изследват диалектите в различни области от България. Децата наистина могат да бъдат изследователи и да ги впрегнем в така наречената гражданска наука. Това означава ли, че до известна степен можем да се върнем към сендовската система или пък да вплетем някои елементи от нея, които да помогнат сегашната да функционира по-добре? Връщането не трябва да бъде това, съм го чувала от самия академик Сендов. Не трябва да бъде на ниво конкретни учебници. Макар че стиховете от букварчето, първото букварче, зеленото букварче, където автори са Валери Петров и Марко Ганчев, още се спомням малко «Уне, дей се бута, тук сме само главни ута». Прекрасни стихове имаше. Сега като чета за Лиска, Миска и Ферари, нямам думи. Добре, значи ще си поговорим и за учебните програми. Има какво да се вземе, но в никакъв случай то не трябва да е едно към едно. Обратно, това, което трябва да се опитаме да внушим на обществото, е, че всички сме отговорни за образованието. Не родителите да кажем, ви ще ми възпитавате детето, не учителите да кажат, ви не сте го научили 7 годишно и не може да чете и не може да пише, а във всеки момент да отваряме очите на децата за красотата на света около тях, с очите на математик да видят защо едно кошче за буклук е толкова красиво, че да ти е жал да си хвърлиш буклука в него. Защо един корниз или фреска в църквата са направени по такъв майсторски начин, че очите гледат
молещия се. Значи, във всяко нещо, защо една тревичка и една шишарка имат толкова закономерности? Защо листата са завити на такъв ъгъл, че всяко да получава слънце? Математиката е навсякъде около нас. Защо? Казвам го като математик, физика ще каже същото за физиката, химика ще каже същото за химия. Но ние като моделираме една снежинка с компютър, ще кажем, че да, всички снежинки са различни, но има нещо общо, кое е между тях. Хайде да видим. Разгледайте снимките, кажете кое е общото, как да ги моделираме. Тоест, това е новото нещо. Като хора, които виждат общото, причупват го през призмата на собствената си експертност и го правят със страст. Каквото правим, да го правим със страст. А не да сме затрупвани от сумати канцеларски, административни задължения, които убиват творческото училище. Учителят трябва да е съавтор на учебниците. Никога не трябва да смятва, че като... Сега чувам, че някой иска да има един учебник. Или гледам по форуми, дай ми презентация за еди кой си час. Би как ще ти дадат презентация за еди кой си час? Че ти на два класа последователно, ако влизаш, не трябва да си една и съща презентация. Много ми е интересно като човек, който е участвал в системата на ПГО и в Сендовската система и като човек, който е участвал в създаването на учебниците и на съдържанието, по което се е учило. Трябваше ли според теб да се продължи тази система и защо спря? Смисъл, ефекта според мен, че няма вече и че не е продължена, е отрицателен. Но според тебе как е като човек, който е част от нея? Причините, по които спря, не бяха много ясни, поне за мен. Това съвпадна с демократичните промени и човек би очаквал, че нещата, които срещаха голяма съпротива при социализма, този премен беше един от тях. Споделяли сме, че имаше писмо от 20 души писатели, за които не съм сигурна, че са го подписали, които брояха колко букви и думи е имало от западни автори, включително Джани Родари, и как сме намалили съдържанието на българските автори. След демократичните промени на нас ми се препоръчваше да взимаме пример от американската образователна система, без да, като е ясно, че те са хиляди на брой, и щом случай е такъв, тогава пък от британската образователна система, в момент, в който представители на тези страни идваха като експерти да оценяват нашия експеримент, имаше книги и доклади, които така и не разбрах някой да прочете плюсовите и минусите на тази система. Просто се зачекна като нещо, което е създадено в цар строй. Но самия академик Сендов казваше, че би било недалновидно просто тези учебници да ги признаваме колкото и хубави да сме смятали, че са. В тях имаше много иноваторски неща. Например, от 8-ми клас нататък учебниците по математика бяха с така наречените костенуркови кътове, където едно и също явление математическо можеше да се види с различен поглед, като формално описание на свойства на този обект и като процедурно описание, в което човек командва робот, в случая костенурка, с командите напред и надясно, и само с две команди може да строи толкова сложни конструкции, като фрактали, например, които в началото на миналия век са се наричали монструми, чудовища, защото никой не е можел да се представи обекти с размерност между 1 и 2. Тоест, линия, която стига от тук до Слънцето, но се събира на екрана на компютъра. Такива костенуркови кътове бяхме сложили съвместно ПГО и Просвета в учебниците от 8 клас до 12 клас. Но някои учители просто ги прескачаха, защото не се чувстваха достатъчно комфортно да ги плетат с другото. Тоест, самият факт, че да си спазваш статуквото, няма много да сбъркаш, няма кой. Не всички бяха мотивирани да правят неща, които са интересни, ако те не се чувстваха... Ма той сега е така. Е така бе, аз това казвам, че това за мен не са истинските учители. Не са. Не са. Ако човек не си прави живота интересен с това да учи всеки ден, да... Учителите, с които работя,
имаме са хора, ли? Които се питат през цялото време. Жени, как да предам това? Или жени, нямам отговор на този въпрос. Или къде да прочита за това? И те творят заедно с децата си. Имаме ли традиции в създаване на истински учители? Е, тук е големия въпрос. Нямаме. Не, не мога да кажа нямаме обратно. Аз съм една от екипа, който работеше с учители точно в този стил. Да работят по проекти и изпита беше проекти, които правят. И в момента в стаята ми стоят над 30 дипломни работи на това как се използва система планиметрия. Но ти си една, едва ли но можеш въпроса да... Е, да. Въпроса е, че сега в момента преподаваме геометрия и използваме методика, която е от преди 100 години. Никой не вплита изследователския подход като част от това учителите, бъдещите учители използват изследователския подход. Добре, как ще се справим с това тогава? И сега въпросът е, че университетите имат автономия. И за тях те си имат традиции как да се преподават старата методика, изписаната методика, цитираме преди 50 години какво са казали корифеите по педагогика и даже в университет и някой в България има отделен курс по геогебра. Вместо това геогебра да се вплете по най-нормален начин в училищната геометрия, да покажем как ги правим задачите с софтуер, който е с динамични конструкции, в който децата изследват и ще ни задават въпроси. Това, което исках да кажа, какво помнят децата, в един час, в който имаше млада стажантка, която това и беше първи урок с ученици, и тя даде условие на задачата, което беше сгрешено. Самата учителка, възрастната, беше дала грешно условие. Бе, несъзнателно. И децата, понеже имаше комисия, много кротко си стояха, правиха си конструкцията, но никой нищо не каза. Трябваше да намерят някакви равни отсечки. И комисията беше доволна, защото видяха, че децата могат да работят на компютър. Поздравиха учителката, напуснаха часа, оставаха 15 минути и децата като кошер. Няма равни отсечки. И младата учителка каза ми, да, аз видях, че няма равни отсечки, ама не успях да ви попитам какво става с тази задача. И възрастната учителка каза, абе деца, аз съм възрастна, забравила съм какво беше условието. Я сега да ви видя, намерете условия, при което остават равни отсечки. 63 задачи до края на часа. Измислиха децата, водещи до равни отсечки. Това го помня аз, разказвам за него, като едно уникално преживяване, което нямаше да стане, ако всичко беше планирано да не правим грешки. Пред децата ни самите трябва да правим грешки, да не се страхуваме от неволните си грешки, да покажем как се справим с тази ситуация. Много пъти умишлено да планираме грешки, за да покажем как ги търсим и как ги оправяме. И най-хубавото е, когато децата не намират грешки и заедно с тях ги оправят. Някак си прескочихме от системата на средното образование към тази, която създава учителите, към системата на висшето образование. Да. Е, сега едно от решенията, което съм чувала, е при акредитацията на тези висши учебни заведения да се гледа наистина ли прилагат новите методи, в които бъдещи ученик е в центъра на събитията. Учителят е творец, учителят учи заедно с детето. И най-важното умение е да се научим да учим цял живот. Помним, хора от мен са казали, че най-хубавият начин да се научим да учим, последните разговори са, че изкуственият интелект е този, който ще ни помогне да се научим да учим. Но преди, даже още да не засягам изкуственият интелект, ако аз чиракувам като ученик, като бъдещ учител, при един учител, който е майстор в ученето, аз съм учирака, и децата са свидетели на това, всички ще се научим да учим, ще се научим да задаваме въпроси, ще се научим да търсим отговорите на въпросите и как да реагираме на различна ситуация, когато не знаем отговор. Добре, очертахме колко много са ни проблемите. Значи имаме проблеми с учителите, имаме проблеми с учениците, имаме проблеми с учебното съдържание, имаме проблеми с програмата. Откъде трябва да започне реформата? От намаляване на учебното съдържание, от към фактология, от идентифициране на теми, в които всеки учител си намери своето аз, което го запалва за учени още, и оценяването, което
е формиращо, което значи, показва каква е личност. Да каква, еми, в това съм участвала като част от дискусионни форуми, в които се мисли кое е най-спешното и кое е продължаващо в цял живот. Защото не може да го фиксираме завинаги. Още от изкуствения интелект, като почнете, как трябва да го ползваме. Да, кажи сега. Как можем да впрегнем изкуствения интелект като продължител на естествения? Е, това е най-хубавата формулировка. Айди която, като за финал на нашия разговор. Защото в някакъв смисъл е продължение на едно определение, което съм чувала в първите години на ПГО-то, когато компютъра влезе като част от предмета език и математика, в което професор Сендов казваше, че обекта на обучението е дете с компютър вече, не е само дете, но обществото, това е все едно да готвим ездачи, а пък обществото да ги изпитва на 100 метра, 110 метра с препятствие. Тоест, обществото изпитва децата на други умения, не на тези, които те са придобили благодарение на това, че компютърната среда е част от тяхната обстановка. Тя не измества, тя обогатява тази среда. Е, той казваше, че умният човек, че компютърът е продължител на човешки ум. Умният става по-умен, глупивът става по-глупав. Проблема на днешното използване на компютъра в световен мащаб е, че ние го използваме за наливане на информация, даже без да ги учим как да я отсяват. Виждате колко хора цитират фалшиви новини, без въобще да се замислят как да проверят източника и как биха могли сами да стигнат до заключения, че са противоречиви и защо са фалшиви. Сега виждам хора, които се учудват, че собственото им CV излиза от ChatGPT в три различни варианта и не всичко е вярно. Ами, точно нашето задължение като общество, като учени, като учители, като деца, които ползват ChatGPT, е да го направим по-добър и то особено по-добър на български, защото той на български още. Има как да се развива, но имаме хора, имаме институции, имаме специалисти, дори сред учениците, които правят прекрасни езикови модели и на световно ниво може имат постижение. Може ли да бъде някаква заплаха изкуственият интелект? Ами, ако го използваме, както тримата глупаци на Доньо Донев, макар че не е точно заплаха, но те, карикатурата е, че използват компютъра като линейка за задачата да се построи един триъгълник само с самата компютър. Кутия да, самата кутия. Да. Но ако човек не успее да прецени, че в край на краищата ChatGPT още не може да осмисли информацията и го вземат като едва ли не като библейска истина, щом идва от компютъра, това е с което трябва да почнем, защото ние не трябва да го зачеркнем и да кажем опасно е, няма нужда да го ползваме. Обратно, в образованието трябва да учителя заедно с децата да общува с ChatGPT и заедно с тях да показва как реагира, какви аргументи търси, как може да си обогати речника, като го пита за синоними или да изчисти смисъла на някаква фраза, особено ако е на чужд език. Как да търсим доказателство на някаква теорема, която е по-елегантно от това, което ни имаме предвид. Има прекрасни примери за това. Как пък да не вярваме на всяка глупост, която каже и да знаем, че е глупост и да знаем защо е глупост. Това. Добре, Жени, аз искам много да ти благодаря за днешния разговор. Ако имаш още нещо, което да кажеш за финал. Ами за финал бих цитирала една велика мисъл на Андре Жит, която за първи път чух от прекрасен учител по математика от Германия, Петър Баптист, която гласи така: всичко вече е казано, но никой не чете, а дори да чете, не помни. Затова трябва да повтаряме. Но пък същия автор казва, ако някой го е казал по-добре, не го повтаряй. Ако някой го е написал по-добре от теб, не го пиши ти. Е, аз по-добре тогава. Но другия ми любим лаф е, ако си най-умния в дадена стая, не си в правилната стая. Пък за моя късмет, аз съм винаги в правилната стая. Чудесно.
Благодаря ви, вие бяхте с Гласът на Капитал.